така една от най-старите в Ню Йорк, много красива, много представителна, в западен Манхатън, най-така добрата част на Ню Йорк Сити. И там ние имахме удоволствие да работим с два екипа. Екипът на доктор Елън Майер, който нарича Център за училищна реформа, и другия екип, който съответно е Центъра за медии и нови технологии в образованието. Аз казах и на колегите преди, просто от блога Начално образование, понеже аз така съм активен четящ и следящ, мога да кажа, че сверих си часовника и нищо ново не научих, което не съм го виждала в блог. Макар че това са най-изявени преподаватели в този университет. Добре, може да продължаваме. Тук просто се изкуших да пусна една снимка на Уест Манхатън от Централ парк, което е наистина страхотно място. Препоръчвам ви да отидете в Ню Йорк, е страхотно приятелски, готин град, който ти влиза под кожата и после ужасно ти липсва. Сигурно така. Да, може да преминем. Тук така сложих тази снимка, която е една много известна арт-инсталация, намираща се в Музея за модерно изкуство МОМА в Ню Йорк. Century of the Child, естествено, мисля, че всеки един учител, всеки един занимаващ с образование би трябвало така винаги да се поставя на мястото на детето, на ученика, за да се преживее, за да бъде действително ефективен, мотивиращ и добър преподавател. И въобще занимаващ се с образование човек. Така, това е едно табло, което видях в едно много специално училище, наречено просто и ясно The School. The School е специален проект на преподавателите от Колумбийския университет, които така са били крайно недоволни от качеството на средното образование в Ню Йорк и са решили да направят едно училище, в което те чувстват, че наистина ще отговаря на нуждите и потребностите на съвременното общество, съвременното образование, така че като напредничави родители те са поели инициативата и са основали това училище, което действително е много добре премислено, така с една философия, която е проникнала във всеки един детайл на училището, от интериорния дизайн, архитектурата до самия преподавателски състав. Ние се интересувахме как може да станеш учител в училището, The School. И това е един много дълъг процес. Независимо, може да си завършил Харвард, може да си така да владееш материята си до съвършенство, но ако не се паснеш в колектива, ако не изповядваш философията, ако така не си навътре в нещата и не разбираш мисията на училището, просто не може да си част от този колектив. Така че това е процес на селекция и на климатизация, който продължава доста дълго време. Даже разговарях с един учител, който има повече от 10 години стаж, му каза, аз съм нов учител тук и трябва да премина серия от обучения, за да наистина вляза в духа на това училище. Както виждате, това са основните ценности, които изповядват и учителите, и учениците. Уважавай себе си, прави най-доброто, на което си способен, ти можеш да постигнеш всичко, което си пожелаш. И ние сме авторите на съдбата си, отговорни сме за всички наши мисли, действия и така нататък. Тоест, винаги трябва да отчитаме какво сме направили, да носим отговорност за това. Другата основна ценност е да уважаваме и другите. Тук може да прочетете. Действително много се държи на добрия тон, на умението да комуникираш успешно с другите, как да успееш да убедиш, да вдъхновиш другите да те последват за нещо, което ти смяташ за ценно. Много се цени работата в екип. И съответно последната, третата е да уважаваш това, което те заобикаля. И като среда, и като природа, и като предметен и околен свят и така нататък. Тоест, трябва да имаш отговорно отношение към себе си, към другите, към заобикалящите